И здравейте хора, аз съм Павел и в днешното видео ще играем една игра, която никога не съм снимал на нея, а именно Roblox. Днес тематично ще играем паркур, което е едно от любимите ми неща в тази игра. И ще играем Escape Papa Pizzeria. Scary Obi. Тук в тази игра ще ни гони някакъв пицар и трябва да бягаме от него и да излезем от пицарията явно. Не съм играл преди точно този паркур. И да видим. Почваме. Извинете за шума. Просто бе да искам съборих едно нещо. Така, ето play и сме тук. Няма къде да отидем. Така че, какво трябва да се прави тук? Португалия играят сега. Така, явно идваме тук. Така, слизаме надолу. Welcome to your Doom. Какво е Doom? Никаква идея нямам. Така. Ей. Така. Ще се пробвам. Така. Умряхме. Така, супер. Много съм зле. Не. Така. Оп. Тук се сипят трупове, напълно нормално, така. Последния скок. Yes. Go back now. Не. Извинете за виховете, просто отворям прозореца, сега ще го затворя. Готово. Прозорецът е затворен, всичко е наред. Така. Тук трябва да не се хванем на капаните за мечки. Хората просто ги наричат капани, но това са капани за мечки. Така, минахме го от първия път. Добре. I can see you. Сам няма, брат. Не. Ей, чакай малко. Чакай малко, брат. Чакай. Чао. Айде. Да, умряхме. Супер. No. Добре, поне ни върна тук. Опа! Какво трябва да... Добре. Добре, това не го знаех, че мога да го правя. Добре. Тук трябва да минам по тази тръба. Така. Roblox понякога много гличва. Пишете ми, пишете в коментарите, ако искате още видеа на Roblox. И ако... Doom is coming. Какво е Doom пак? Ей. Здравей. Не те харесвам. Така. Какво става тук? Добре. Явно трябва да прескачаме пажените. Горе има труп. Найс. Така. Добре. Да. Очаквах. Сега. Не трябва да настъпваме те, али? Окей. Като цяло. Така, добре, минахме го. Това видео може да е много кратко, па може и да е много дълго. Така, това е гадно, мисля. Не е чак толкова.
Между другото, пишете ми, пак казвам, нито един коментар нямам и умрях, какви други игри да играя. Откъде да си ги пръкна тези игри? Но, така, продължаваме. Върнах се от начало, така. Сега. Оп. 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 И пак се върнах от начало. Много съм дали. Така. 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 Видях, че имате... Видях, че имате интерес към видеята, шортовете. За 10, първите 10 минути това видео беше направило около 70 гледания, което аз нямам толкова на видео, което е на 2 месеца. А точно на толкова време е и канала. Пишете от колко време ми следите канала. Първите ми абонати си спомням, че е най-добрата ми приятелка. Рени, шаут-аут между другото. И най-накрая го минахме и тя ми беше първият абонат изобщо. Веднага като си започнах канала, първото ми видео, което има около 50 гледания, 48 бяха. Тя участваше в него, дето дадох 20 лева за фигурки. Никога повече няма да го направя. Той е ясно. Пак ли? Пак ли сти? Пак ли ти? Пак ли ти? Да, ясно. Да, ясно. Така, значи минаваме цялото и завиваме надясно. Така. Откъде идваш? Добре, пак от тук. Изи. Така. Добре. Слязохме. И тук малки тръби. Не ми харесва. Някой ми писа. Да. Така. Добре. Така. Ще се опитам. Опа! Така. Yes. Минахме го. Така. Damn, bro. What the... Добре. Дай ми го. Какво трябва да правя тук? What the... Качваме се нагоре явно. Дано там да е края. Това момиче защо левитира? Сега се вкопа надолу. Горе няма нищо за сега. Така, качваме се. Така. Не. Така, минавай. Умрях. Сега чакам. Веднага. Така, дай. Човек! Защо? Така, дай. Човек, ай стига! Дай. Браво. Давай. Yes! Kitchen. Не искам много да влизам в кухнята. Нали? Пак под тръби ръждясали над 50 години.
Help me. Който и да си не мога да ти помогна, то аз не знам как да излезна от тук пък. Сега трябва да вървят сред... Ей! Чакай. Добре. Умрях. Но, така. Ясно. Да. Тая игра може да бъде много бъгава. И то е така. Така. Не! Айде, бе! Стига! Така. Да, бро, да. Натам. Не! Това не беше много дълго. Усещам го. Да. Нагоре. Добре, така. Смисъл, ясно. Да. Не! На последния джамп! Това е много дразнещо. Да, така, окей. Давай! Yes! Така, качваме се нагоре. Не, защо пада? Дай! Браво! Не! Ужас! Колко пъти трябва да се опитвам да го мина? За какво ми е миниган? Да се самоубивам ли? Да. Естествено, втори гол за Португалия. Роналдо или Меси, между другото. Няма да ви казвам за кой съм. И пак умря. Така, продължаваме. Това ниво е супер дразнещо вече. И само умирам. Епа! Да, ясно, така. Дай. И пак, какво става тук? И те глави ще ме замерят. Да, напълно разбираемо. Да ме замерят глави на трупове, докато се опитвам да избягам от някаква кухня. Това е напълно нормално. Ще се върна, когато го мина, за да не гледате страданието ми. 5 часа по-късно най-сетне го минах. Много се изнервих. Сега ако умра има хоп он. Какво? Защо падам надолу? Някой ако ми обясни. Така. Паднах назад. Така. Не. Да видим дали сега ще го мина. Така. Или пак ще трябва да кътвам. Да, ясно. След малко. Айде ще направим още 2 опита. 3 за щастие да видим. Това е за... Така. Още един опит. Древен динозавър Рекс. И те кости ще спрат ли да ме бият? Ей!
Моля се! Ще будя! Ще будя! Ей! Айде още един ще направя. Джейд. Джейд, защо ме бутна? Джейд! Продължаваме. Така. Добре. Така, още един опит. Дай. Но след малко. 55 години по-късно вече го минах. И сега няма да правим същата грешка. Хоп, ом. Така. Влязохме. И се спускаме надолу. Така. Без засилка, без нищо, скачаме натам и да видим дали ще успеем. Айде! Минахме го. Гордея се. 30, както виждате, 11 минути по-късно. Така. Така, добре. О, не ми казва, не ме връщай там, моля те. О, добре, не ме върна там. Това ще бъде дълго ниво. Така. Продължаваме. Хората го минават от първия път, аз от 10. Така. Така. Аз цъкам тъпото копче. То не скача. Защо? Никой не знае. Така. Просто искам да мина тъпия паркур. И да пусна това видео. Фащам се на вас, че това, ако не го бях снимал, щях да го мина от първия път. Казвам ви. Към минало, така. Така. Добре. Ще се пробвам. Добре. Да. Аз съм много умен. Много съм умен. Скочих в началото. Защо? Така. Видеото очаквах да е 5-6 минути, то стана 20. Не очаквах да се стъкат така обстоятелствата. Да, сега. Ако му буднеш такъв бъл ще ядеш. Така. Така, качих се вече на тази стълба. След 300 зора закачването на една стълба. This way. Какво трябва да направя? Какво трябва да направя тук? Какво? Той имало блокчета. Чак сега ги завиях. Това момиче явно иска да ми помага. Момиче бих казал, защото по скина и би трябвало да е момиче.
Аз този джъмп не мога да го направя. Взех, че го направих, като го казах. О, не. Так му казах малки джъмпове, аз ги мразя. И после умрях. Така, добре. Това ще отнеме време. Така. Извинете за шума. Без да искам, натиснах едно копче на телевизора и почна да върви нещо. Ще се върна, когато го мина, нали? Така, до скоро. 55 години по-късно най-сетне го минах. Качваме се нагоре. Моля да се кажи ми, че го минах. Yes! Най-сетне! Минахме го! Минахме! Run home. На тука ли трябва да бягам? Не, брат. Откъде? Ви! Yes! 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 Хайде! Най-сетне! Минахме го! Хора, благодаря ви, че гледахте. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, лайкнете видеото, абонирайте се за това каналче с една голяма камбанка. Всъщност каква камбанка? То ние нямаме камбанка. Абонирайте се за канала. Споделете видеото, за да стигне до повече хора. И чао!